Здравейте! Фауна Рена има удоволствието да ви представи първият Android телефон на Sony Ericsson. Дългоочаквания Xperia X10. Не бързате да се радвате, смартфон още не е излязъл на пазара, така че сега просто ще хвърлим един бърз поглед на дизайна и най-интересните моменти от интерфейса. Останахме приятно изненадани от размерите на Sony Ericsson Xperia X10. Въпреки гигантският 4-инчов екран с резолюция от 480 по 854 пиксела, устройството не е осезаемо по-голямо от iPhone. Типично за Sony Ericsson, дизайнът е далеч от изчистен. На предната страна ще забележите тези две лампички между бутоните, а пък задната страна е заоблена, така че да се усеща удобно в ръка. Освен това има матово покритие, което до някаква степен елиминира хлъзгането. Радваме се, че производителят е оборудвал 1 ГГц Xperia X10 с стандартните 3,5 мм жак и микро USB порт. Специфичните извивки на X10 му придават определено оригинален вид. Той вероятно няма да се хареса на всеки, но вярваме, че ще намери голям брой последователи. Ние лично го намираме за елегантен. Sony Ericsson Xperia X10 е оригинален и по отношение на интерфейса. Върху Android 1.6 е добавен персонализиран интерфейс, наречен UX. Освен, че променя външният вид на операционната система, той също така добави и функционалност, целяща да ви предостави полезна информация от социалните мрежи и онлайн услуги. На първо място в телефонния указател можете да свързвате контактите си с техните Facebook профили. Това ще ви позволи да виждате актуални статуси, последно добавени снимки, съобщения, които са ви изпратени и така нататък. Функцията е приятна и вярваме, че ще допадне на Facebook феновете. За съжаление, няма как да присвоите снимка за дарен контакт от неговия онлайн профил. Ключова роля в функционалността на UX интерфейса играе приложението Timescape, то може да бъде използвано като начален екран, а целта му е да ви предостави информация за обновленията в статусите на вашите Facebook приятели, както и превюта на съобщенията, които са ви пратили. От тук можете да следвате и новостите в Twitter. Други табове показват музиката, която сте слушали на телефона в хронологичен ред, имейлите ви, текстовите съобщения, снимките, които сте заснели и така нататък. Всичко е реализирано в приятен за окото интерфейс, а само чрез две натискания може да се прехвърлите в мобилните страници на услугите, за да получите пълната информация. Mediascape е другото важно приложение в телефона. Той изпълнява роля на централизиран медиаплеер, откъдето е да пускате музиката си, както и да разглеждате фото и видеогалериите. От тук можете да разглеждате снимки качени във Facebook, Flickr и Picasa. Xperia X10 разполага и с 8 мегапикселова камера с фотосветлина. Интерфейсът ти предлага множество опции, които да ви помогнат да постигнете по-добри резултати. На лице са баланс на бялото, стабилизатор на картината, няколко режима на фокусиране, включително макро и тъч фокус и така нататък. За тестови кадри вижте нашето пълно текстово ревю на phonearena.bg. Но имайте предвид, че ползваме прототип, така че качеството може да е различно при финалната бройка. Ще ще да бъде чудесно, ако Xperia X10 се появи сега на пазара. За съжаление, ще трябва да почакаме до първата четвърт на 2010 за да го видим във вече завършен вариант. Надяваме се той да не се забави, защото останахме с доста положителни чувства след срещата ни с предварителната бройка. Sony Ericsson Xperia X10 изглежда добре, разполага с мощен хардуер, а както изглежда и с доста приятен софтуер. Очакваме го с нетърпение. Благодарим ви за вниманието. Моля посетете fonarena.bg за нашето текстово превю на Xperia X10.